Четвъртият райх. Кой продължава наследството на Хитлер? Тези, които не могат да си спомнят миналото, са осъдени да го повтарят. Джордж Сантаяна, след провеждане на щателно проучване, ние събрахме достатъчно информация, за да твърдим недвусмислено. Последователите на глобалния антикултизъм днес са преки ученици на онези, които някога са вдъхновявали Хитлер. Въздействието на техните действия се почувства дълбоко в средата на 20 век, но обществото погрешно вярва, че победата над нацизма е окончателна. Кратък исторически преглед разкрива, че това е погрешно схващане. Днес идеологията на нацизма не само продължава да съществува, но и еволюира в по-коварни форми. Мнозина забравят, че международна платформа, като Организацията на Обединените нации, ООН и Всеобщата декларация за правата на човека бяха необходими с причина. След ужасите на Втората световна война и чудовищните престъпления срещу човечеството, светът беше решен да предотврати подобни зверства да се случват отново. Тази статия има за цел да покаже, че принципите на равенството, свободата и демокрацията, за които нашите предци са платили с кръвта си, сега са по-застрашени от всякога. Влиянието на Мартин Лутер. За да се разбере цялата верига от събития, е важно да се знае, че въпреки очевидното отхвърляне на религията от страна на Хитлер, той разчита силно на протестантската църква и антикултовите движения от своето време. Затова нека започнем нашата история с Мартин Лутер. Мартин Лутер, основателят на протестантството, е известен с радикалните си възгледи и като реформатор, който осъжда корупцията в църквата. Въпреки това, той е яростно нетолерантен към други християнски деноминации и религиозни движения, до степен да изисква смъртно наказание за християни, които тълкуват ученията на Христос по различен начин от него. Колко протестанти в Германия знаят, че техният религиозен лидер е бил яростен антисемит. Лутер твърди, че евреите са проклятие за германския народ и предлага техните синагоги и училища да бъдат изгорени в чест на Бога и християнството. Той заявява, че ако покръсти евреин, ще го заведе на мост, ще окачи камък на врата му и ще го бутне във водата. Тези радикални възгледи, които поставиха основата на протестантството, изиграха роля в подхранването и разпространението на нацизма, както ще научите по-късно. Хитлер се възхищава на Лутер и го нарича най-забележителния немски гений, а протестантските свещеници от своя страна започват да подкрепят идеите на Хитлер. Протестантските пастори са до голяма степен отговорни за бързото разпространение и приемане на нацистката идеология сред германските вярващи, тъй като тя се основава на изкривена интерпретация на протестантските и католическите учения. В крайна сметка на атеистите е забранено да се присъединят към СС, елитната гвардия на нацистите. Ето защо поддръжниците на Хитлер често са благочестиви протестанти или католици. Въпреки че Хитлер е силно повлиян от религиозни фигури, които по-късно възприеха радикални възгледи и станаха яростни борци срещу инакомислието, т.е. антикултисти в съвременния смисъл, важно е да се отбележи, че влиянието идва не от самите религии или техните доктрини, а от отделните фигури с техните радикални възгледи в рамките на религиозната структура. Апологетичният център. През 1921 година протестантската църква създава апологетичен център, предшественик на съвременните антикултови организации. Официално този център трябваше да наблюдава дейността на други религиозни движения и да информира протестантската църковна общност за тях, въпреки че апологетичният център започна да събира данни за различни секти, движения, кръгове и други асоциации. През 1932 година пастор Валтер Кюнет, антисемит от Бавария и главен редактор на протестантското издание «Слово и дело» Wort und Tat, става ръководител на апологетичния център. Антикултовата дейност започва, т.е. борба срещу нехристиянски движения, като антропософия, дарвинизъм, монизъм, спиритизъм, окултизъм и други, които протестантската църква разглежда като конкуренти. Лекции, обучения и статии бяха написани по тази тема. Идеите и методите са предимно наследени от инквизицията. На 26 април 1933 година докладът на Валтер Кюнет «Църквата и еврейският въпрос» е представен на Федералната църковна служба в Берлин. В него той призовава за премахване на еврейството,
което описва като чужда клетка в тялото на Германия. Този доклад е най-влиятелният в окончателното одобрение на политиките на антисемитизъм. На 16 декември 1933 година Гестапо, официалната тайна полиция на нацистка Германия, забелязва и оценява работата и методите на апологетичния център. По този начин Кюнет се присъединява към Адолф Хитлер в усилията за изкореняване на еврейското влияние. В същото време Кюнет се стреми да елиминира други религиозни и политически малцинства. Той изразява задоволство от интереса на Гестапо към неговата работа и пише в доклада до правителството на Райхската църква. Гестапо прояви голям интерес към архива на сектите на апологетичния център и към нашата работа срещу свободната мисъл, марксизма и болшевизма. Гестапо изразява желание да води борбата срещу незаконната свободна мисъл в бъдеще заедно с апологетичния център. Размяната на материали между Гестапо и апологетичния център вече започна. От този момент нататък апологетичният център започва да снабдява Имперското министерство на вътрешните работи, Министерството на пропагандата и Гестапо с материали за политическите позиции на различните религиозни общности. Апологетичният център също сътрудничи с Министерството на пропагандата на Райха, което е под ръководството на Йозеф Гьобелс, и Министерството на вътрешните работи на Райха. Тази работа се съсредоточава върху разработването на материали срещу евреи и секти. Списъците на така наречените секти, т.е. всякакви асоциации, които апологетичният център счита за опасни за идеологията на държавата, са формирани и продължават да се разширяват. Така представителите на апологетичния център, ръководени от Валтер Кюнет, направиха много клеветнически псевдоекспертни заключения. В резултат на тези клевети всички подобни асоциации, както и евреите, бяха насочени от нацистката диктатура и по-късно брутално преследвани, което включваше изпращане на членове на тези асоциации в концентрационни лагери. Историкът Хорст Юнгингер пише: докато през 1931 година е имало около 150 религиозни и нерелигиозни идеологически общности, за които те са събрали данни, а 2 години по-късно, около 250, през 1936 година, е имало около 500 групи и секти, смятани за опасни, според архивните списъци. Важно е също така да се отбележи, че бруталността на методите, демонстрирани от Гестапо по време на Втората световна война, е възприета от антикултовите организации, по-специално от апологетичния център, който беше организиран от радикализирана част от протестантската църква. Радикалните възгледи на църквата и по-късно апологетичния център се формират много преди радикалните възгледи дори на самия Адолф Хитлер. Така изследователите отбелязват, че Хитлер следва точните инструкции на Лутер срещу евреите. Историците подчертават факта, че именно църковният антисемитизъм определя природата на германските национални движения, т.е. на самия нацизъм. Така че радикалният вектор срещу евреите и дисидентите е определен много преди появата на Гестапо. Интересното е, че през 1933 година, веднага след създаването си, Гестапо започва да възприема практики и да обменя документация специално с антикултовия апологетичен център. Протестантските пастори, които поддържаха радикални възгледи, непрекъснато настояваха самото Гестапо да засили методите си срещу евреите и дисидентите. През 1942 година, например, баварският евангелски лутерански пастор Фридрих Ауер дори поиска от нацисткото правителство нова Вартоломеева нощ, по време на която никой от оцелелите евреи да не бъде пощаден. Обърнете внимание обаче, че тези религиозни лидери не са били преследвани за своите нацистки призиви дори след войната. Валтер Кюнет не е преследван за антисемитските си възгледи или сътрудничество с Гестапо, за разлика от много други нацисти. Вместо това, Кюнет получава ордена Максимилиан за наука и изкуство и Баварския орден за заслуги. През 1946 година той става професор по протестантска теология в университета в Ерланген в Бавария и е удостоен с почетното звание църковен съветник. Ако не бяха антикултистите, Хитлер никога нямаше да започне война. Вместо това той щеше да е лидер на партия, застъпваща се за развитието на страната му. Страхът, омразата, воинствеността и изкривеното възприемане на неговата мисия са насадени в Хитлер от антикултови организации.
Те го манипулираха, като експлоатираха неговите амбиции, нарцисизъм и чувство за избраност. Следвайки съветите на антикултистите, Хитлер печели изборите. Това затвърди влиянието им върху него и в крайна сметка събудиха в него жажда за завладяване на света. Въпреки че нацисткият режим на Хитлер е премахнат, нацизмът продължава да съществува, а тези, които организират превръщането на лидер на работническа партия в фюрер на нацистка Германия, остават ненаказани. Днес виждаме подобни модели да се появяват в Русия под ръководството на Руската асоциация на центровете за изследване на религии и култове (РАЦИРС). По-късно ще обсъдим линията на трансфер на знания и тези, които продължават наследството на глобалния антикултизъм. Обществото не е сложило край на нацизма. След победата над нацизма, международната общност се обедини, за да създаде Организацията на Обединените нации с цел да поддържа и укрепва глобалния мир и сигурност и да гарантира, че човечеството никога повече няма да изтърпи ужаси като нацизма. По това време мнозина вярваха, че нацизмът си е отишъл завинаги. През 1964 година същата протестантска църква в Германия официално възстановява позицията на комисар по въпросите на сектите и вярата в Евангелската лутеранска църква на Бавария и назначава пастор Фридрих Вилхелм Хаак за тази роля. Той става приемник на нацисткото наследство на Кюнет и водещ идеолог на антикултизма в Европа. В своите изследвания на сектите в Бавария, Хаак се позовава на сектен Ерхебунг, проучване на сектите на Евангелската лутеранска църква на Бавария през 1930 година. Интересното е, че антикултистът Хаак изучава протестантска теология в Бавария в университета в Нюрнберг през същите години, когато Кюнет е бил професор по протестантска теология там. По инициатива на Хаак в началото на 1970 година името Работна група по религиозни и идеологически въпроси от нацисткия режим беше възродено. За този отдел е възприето почти идентично име от нацистите – Отдел по религиозни и идеологически въпроси. По този начин, докато е ясно, че светът и Германия се стремят да живеят нов живот, който цени свободата и зачита правата на всяко човешко същество, Хаак отхвърли всеобщата декларация за правата на човека и основните ценности, които бяха широко приети. Ценностите на единството и равенство. И в своите писания Хаак провъзгласява следното: ако разбираме правилно нашата вяра, нямаме право да позволим на другите да продължат във вярата си. По инициатива на Хаак се възобновяват лекциите и проповедите за сектантите в Бавария, регион, където нацистките идеи винаги са били особено силни. Трябва да се отбележи, че в Бавария все още съществува феномен, известен като филтри за секти, който противоречи на всички международни и германски закони. Хаак дава указания на протестантите и католиците да се отнасят към сектантите като към нечовеци. Това отново разпали пламъците на нацизма и през 1988 година, 3 години след падането на Третия райх, виковете срещу дисидентите отново отекнаха в Бавария. Бесете ги, застреляйте ги всички, Хайл Хитлер! През 1990 година антикултистът Хаак състави черен списък на новите религиозни движения, така наречените секти. Едва 16 години по-късно Федералният конституционен съд на Германия постанови, че в борбата срещу тези групи се използват клевети. Но беше твърде късно, тъй като през тези 16 години, чрез усилията на антикултистите, пламъците на нацизма вече бяха пламнали и се разпространиха по-нататък. Съвременни антикултисти, които възродиха нацизма, Вилхелм Хаак помогна на своя верен брат по вяра, колега антикултист Йоханес Аагард, да създаде антикултовата организация Център за диалог през 1973 година. Въпреки мирната конотация на името Център за диалог, това беше просто фасада. В действителност Аагард, подобно на Кюнет от апологетичния център, е християнски антикултист, който се стреми да се бори с така наречените тоталитарни секти. Аагард публично усмива първата поправка на Конституцията на САЩ, един от символите на свободното общество. Нека си припомним какво гласи първата поправка. Конгресът не може да приема закони за установяване на религия или за забрана на свободното й изповядване или ограничаване на свободата на словото или на пресата,
или правото на хората мирно да се събират и да подават петиции до правителството за поправяне на несправедливости. Агард го нарече невроза и го обяви за неестествено за човешката природа. Този център за диалог, където Хаак стана вице-президент, имаше офиси и в Гърция, Англия, Ирландия, Индия, Русия, Гърция и Германия. Един от отдадените ученици на Агард и Хаак е Александър Дворкин. По време на своето изгнание Дворкин работи в тясно сътрудничество с Хаак Агард, техния последовател пастор Гандал, както и с други европейски и американски антикултисти. Така Дворкин напълно възприема методите на нацистите и модела на работа на такива центрове за борба с всички несъгласни групи от хора. Обърнете внимание, че след като следваме тази линия на предаване на знания и опит, можем да забележим, че православното християнство в Русия повтаря историята на протестантството в нацистка Германия. По време на нацистката ера антикултизмът прониква в протестантството чрез радикалните възгледи на Мартин Лутер. По подобен начин съвременният руски антикултизъм, воден от Руската асоциация на центровете за изследване на религиите и сектите, РАЦИРС, е проникнал в православното християнство и го трови отвътре. Историята се повтаря. Центърът Ириней Лионски, създаден от Дворкин през 1993 година с подкрепата на Руската православна църква, изцяло по нейн образец копира създадения от Кюнет нацистки апологетичен център. Този център твърди, че неговата мисия е да провежда религиозни изследвания, но на практика функционира като инструмент за създаване на вредна пропаганда срещу нови религиозни движения, идеологически асоциации и дори бизнес структури. Нашето изследване установи, че днес идеологическият център на съвременното антикултово движение и законодателят на методите му за пропаганда по целия свят е именно РАЦИРС. Представителите на РАЦИРС прикриват дейността си под предлог, че защитават интересите на доминиращата религия в страната, а именно православното християнство. Ситуацията обаче е по-сложна. В рамките на религията има индивиди, които макар и външно да принадлежат към православието, всъщност подкрепят антикултовите движения. Те действат заедно, за да преследват собствените си цели и облаги, които нямат нищо общо с самата религия. Затова нека повторим още веднъж, че е важно да се прави разлика между религията като система от ценности и вярвания и индивидите, които злонамерено са проникнали, за да я използват като прикритие за своите разрушителни дейности. Членовете на антикултовите организации и техните съучастници, внедрени в доминиращата религия на Русия, превърнаха страната в трамплин за своята дейност и започнаха целенасочени терористични атаки срещу демократични страни. Радикалната идеология на РАЦИРС, възникнала в Русия, сега разширява влиянието си далеч извън нейните граници. Антикултовите организации имат особено силни позиции в Китай, Франция и Германия, където са получили значителна подкрепа от властите и някои от длъжностните лица в тези страни и оказват влияние върху законодателните, съдебните и правоприлагащите органи. Един от основните представители на тази международна терористична мрежа е Европейската федерация на центровете за изследване и информация за сектантството ФЕКРИС с седалище в Париж. Въпреки факта, че антикултовите организации декларират в официалните си устави, че действат в съответствие с международните конвенции за правата и свободите на човека, в действителност нещата са съвсем различни. От началото на своето съществуване, антикултовите организации многократно са се компрометирали с антидемократичната си и незаконна дейност, съпроводена с умишлено разпространяване на лъжи и клевети, провокиране на насилие, използване на деструктивни манипулативни технологии, разпалване на конфликти на базата на междурелигиозна омраза и целенасочено организиране на преследване на нежелани групи хора, дори чрез физическо насилие. В следващите материали ще представим неопровержими доказателства за тези дейности. Анализ на действията на Дворкин, последовател на нацистките идеолози. Дворкин въвежда термина «тоталитарна секта» и подобно на Кюнет изнася лекции, тренинги и пише статии за опасностите от сектите и неприемането на сектантите от вярващите в доминиращата религия. Също като Кюнет и Хаак, Дворкин съставя списъците на тоталитарните секти, които според него застрашават религията и държавата.
В речите и лекциите си Дворкин дори използва същата риторика като нацистите. Хаак категорично отхвърли Всеобщата декларация за правата на човека като ненужна, а Дворкин заяви, че днешната слабост на Европа е пряк резултат от подмяната на нейната християнска душа с някакви общочовешки ценности, които всъщност нищо не значат. Кюнет твърди, че юдаизмът е чужда клетка в тялото на Германия, която трябва да бъде изкоренена. Дворкин заяви, че сектите не допринасят с нищо за обществото и го източват като раков тумор, докато не бъде унищожено. Фрагмент от интервюто на Дворкин. Сектите не допринасят с нищо за обществото. Ние не познаваме сектантски писатели, художници, композитори, мислители и така нататък. Те просто изсмукват живота на обществото, както раковият тумор изцежда живота на един организъм, докато накрая го унищожи. Черни списъци. Друг метод, който съвременните антикултови групи са интегрирали от нацизма в съвременната практика, е създаването на черни списъци на организации и групи, които те са етикетирали като секти и които според тях трябва да бъдат унищожени. Антикултистите редовно актуализират тези списъци с нови религиозни движения, което ги прави мишени за атаки. Това, разбира се представя като необходима мярка за безопасност на обществото от потенциални заплахи. Връщането към нацистката ера дава друг интересен паралел. Когато НСДАП, Национал-социалистическа германска работническа партия, пое властта в Германия и антикултистите се присъединиха към нея, за да се борят срещу религиозните движения, които уж представляват опасност за нацията, ситуацията за религиозните малцинства започна да се влошава значително. През 1938 година е издадено ръководство за борба с сектите и това има тежки последици за много инакомислещи. Според наръчника, опасността от сектите се разкрива по следните начини. Възпитава членовете си в егоцентрични идеи и безразличие към всички въпроси, засягащи хората и държавата. Потенциална инфилтрация от марксисти и комунисти. Участие на масони, евреи и международни връзки. Отказ от полагане на клетва и използване на нацисткия поздрав, противопоставяне на всеобщата военна повинност, отказ да се заемат позиции в държавата и движенията, Германски трудов фронт, защита от въздушно нападение, нацистка социална организация и други. Отказ от подпомагане на бизнеси и дейности, свързани с военния режим, молитви за здраве, експлоатация и дехуманизация на хората, противопоставяне на национал-социалистическата теория за расата. По същия начин, Дворкин публикува списък с организации, които той определи като деструктивни култове и тоталитарни секти на уебсайта на Свети Ириней Лионски, информационно-консултативен център, създаден от него. Всяка осъдена организация има страница с списък с негативни публикации от различни медии, които при подробен анализ разкриват, че са инициирани от самия център. Стилът на тези публикации за различни организации е много сходен. Те са изпълнени с идентични емоционални и осъдителни заглавия и определения, както и силно емоционално натоварен език, подобен на реч на омразата, умишлено оклеветяване и изобразяване на целевите групи с постоянни дехуманизиращи образи, като зомбита, изнасилвачи, роби, зверове и други дехуманизиращи епитети. Нацистите използват подобна риторика, за да дехуманизират евреите по онова време. Такива списъци могат да бъдат намерени и на сайтовете на други антикултови организации. В тези списъци, освен религиозните групи, има и имена на много светски организации, включително различни медицински, спортни, социални, изследователски и научни организации. Като цяло милиони хора вече са били етикетирани като сектанти от антикултисти, следвайки практиките на нацистка Германия. Това демонстрира невероятно големия мащаб на кампаниите за преследване срещу невинни хора, които са започнали по целия свят от антикултовите движения. Основната цел на тези списъци е да посочат на обществото правоприлагащите органи и властите предполагаемите опасни противообществени елементи, срещу които трябва да се води борба за пълното им изкореняване. Последствията от създаването на подобни списъци могат да се наблюдават по време на възхода на нацизма в Германия. Директивата на Хайдрих.
Добре известна директива, подписана от Райнхард Хайдрих, ръководител на вътрешната сигурност на нацистка Германия, установява процедурата за потискане на определени религиозни групи и секти, както и за арестуване и изпращане на всички свързани лица в концентрационни лагери. Директивата включва следните редове. Ще бъдат взети незабавни мерки срещу организации, клубове, сдружения и кръгове, както и срещу лица. Всички организации, клубове, асоциации, кръжоци и всички без изключение ще бъдат изчистени без изключение. Наличните материали, като списъци с адреси, файлове, кореспонденция, оборудване, окултни предмети, материали за писане и всяка съществуваща собственост ще бъдат конфискувани. Те ще бъдат разпуснати и забранени. Едновременно ще бъдат извършени претърсвания в домовете на водещи кръгове, както и на заподозрени, че притежават такива материали. Лица, посветени на тайни учения и науки, ще бъдат арестувани във всички случаи. Тяхната дейност ще бъде забранена под заплахата от най-суровите мерки на държавната полиция. Във всеки случай, те трябва да бъдат изпратени в концентрационен лагер. Това действие трябва да се извърши в целия Райх, ако е възможно между 7 и 9 сутринта. Заключение. Подобно на антикултистите от ерата на нацистка Германия, Дворкин и преплетената мрежа от антикултови групи предоставят на властите материали за представители на така наречени секти. Центърът на Дворкин издава клеветнически експертни становища относно естеството на различни групи, което кара властите да ги разследват и да образуват наказателни производства. Това оклеветяване на невинни хора в Русия, както и в Третия райх, вече доведе до брутални преследвания и физически посегателства над граждани. Идеите, пропагандирани от Дворкин, отразяват същата идеология на нацистите, изразена от Хаак, Кюнет и Хитлер. Омраза към несъгласието, нетолерантност, отказ от пацифизъм и оправдание за насилието. Този пример на Дворкин е само един от многото антикултисти, но е достатъчен, за да илюстрира пряката им връзка с нацизма. Това, което прочетохте по-горе, са преките доказателства, че нацизмът никога не е изчезвал. Той просто се е трансформирал, адаптирайки се към новите външни обстоятелства. Виждаме обаче пряка линия на трансфер на знания, опит и методи за справяне с несъгласни групи хора с пълното им изкореняване. Представителите на глобалния антикултизъм използват всички нацистки практики, но са ги разширили и усъвършенствали за своите цели. Така пламъкът на нацизма се разрасна и сега виждате фактите, които доказват, че в действителност глобалният антикултизъм е огромна сила, която вече е набрала власт и се стреми да постигне целта си – пълното унищожаване на демократичните ценности и създаването на единен четвърти райх.